Една от основните причини България да привлича колкото може повече чуждестранни студенти от държави извън Европейския съюз е фактът, че те плащат такси, които са добре дошли за бюджета на вузовете. Семестриалните вноски за тези студенти са между 3 и 4 хиляди евро, цифра далеч по-висока от стандартните такси на другите студенти. През 2007 година бройката на чуждестранните студенти в Софийския университет е била 1100 души, с годините спада до 900 и сега отново има тенденция към увеличение. За 2012 година броят им е достигнал 1600 души. Много чужди студенти имаме от Турция, от Гърция, от Кипър, т.е. съседните държави. И имаме доста студенти от Македония, да кажем, от Румъния, от Молдова, но това са една немалка част, не всички, но една част от тях са по така нареченото 103-то постановление за хора, които имат български произход. От същите държави идват и чуждестранните студенти в Университета за национално и световно стопанство. Там обаче бройката е далеч по-малка. В УНСС всяка година се приемат между 60 до 80 чуждестранни студенти. От тях обаче изключително малък брой успяват да завършат университета по една или друга причина, най-вече свързани с визите или пък трудности с език. Въпреки това, от УНСС се надяват да привлекат повече чуждестранни студенти с новите и увеличаващи се на брой бакалавърски програми на английски език. Такива специалности за сега имаме 5, които функционират, и 3 са в процес на изготвяне на учебен план и на подготовка на курсовете на английски език. Две тенденции са най-характерни за младите висшисти. Докато българските младежи масово напускат страната в търсене на престижни чужди университети, чуждестранните студенти отново започват да припознават България като добра държава за образование. Въпреки това обаче, нивата от преди 20 години далеч не могат да бъдат достигнати. Данните огласи министърът на образованието Сергей Игнатов в навечерието на подготовката на новия закон за висшето образование. Това, че като цяло все по-малко студенти от арабския свят и от бившите съветски републики мечтаят за българска диплома за висше образование, някои наши университети все пак успяват да привлекат чуждестранни студенти и да увеличат приходите си.